Тактическото занятие включва няколко елемента. Начини за предвиждане по бойното поле. Целта на това занятие е да придобият основните начини за предвижване, които бяха по корем, пазъшком по корем, по хълбок, на лакти и на колене, предвижване с ускорена крачка, предвижване с прибежки и припълзявания и преминаване през телени заграждения. Доброволците получават последни инструкции и се хвърлят в калното поле за първото упражнение – пълзене по корем. Изглежда, че пълзенето по корем е нещо съвсем обикновено, но както виждате, това съвсем не е така. Предвижването на само 20 метра се оказва доста сложна задача за част от доброволците. Когато се предвижват по корем, те трябва да успеят да запазят и оръжието си чисто, защото когато се изправят пред врага, то трябва да е изправно и да могат да стрелят по него. Движението, движението, дръжте автомата, вдигнат горе да не се забива цевта в почвата. Не се смейте, движете се! След като доброволците оттренираха упражнението лазане по корем, следва упражнението лазане по лакти и корем. Уж по-лесно упражнение, но май не се оказа точно така. По-бързо, Илиев! По-бързо! На лакти, на лакти, на лакти! На лакти! Серията от упражнения завършва с преминаване под мрежа от бодлива тел. Въпреки студа и дъжда, 21-годишният Петър нито за миг не съжалява, че се е записал на курса. За него всеки български младеж трябва да придобие подобни умения. Това са неща, през които според мен всяко едно момче трябва да мине. Дисциплина, физическа подготовка, знания, теоретични, на достоинство, чест и така нататък. А че усилията са си заслужавали си проличава винаги в края на курса. Тогава инструкторите установяват със задоволство, че са успели да предадат на доброволците най-важния урок. Да не се отказват от целите си, въпреки трудностите. Дисциплината, самодисциплината. Просто приемат нещата, че не са такива, каквито са отвън. И това е в един дай момент и остава като за цял живот. Че това трябва да се свърши, макар и препятствията, които има пред тях, трябва да се преодолее. Поне аз на това ги обучавам. Курсът по начална военна подготовка продължава 4 седмици.